След 23 години начало на българската художествена гимнастика, Мария Гигова беше заменена от Илияна Раева на поста председател на Народната централа. Раева посочи за свой заместник трикратната световна шампионка Мария Петрова, а в новата управа влезе и Нешка Робева, която дълги години странеше от спорта. По художествена гимнастика. На общото събрание на централата тя получи 40 гласа. 4 клуба бяха против, а 2 се въздържаха. Изборът на практика бе предрешен, след като досегашният шеф на централата Мария Гигова си направи самоотвод и Раева остана единствен кандидат за поста. Гигова бе начело на Българската федерация по художествена гимнастика 23 години с прекъсване. Мандатът и начало на централата изтичаше след близо 2 години. Трикратната световна шампионка не таи огорчение, че той бе прекъснат по-рано и прави планове да посвети повече от времето си на своето семейство. Чувствам се освободена и заредена за нови неща, които имам в своите планове да извърша. Мисля, че тази свобода, която ми се дава, действително ще мога да осъществя всички съкровени мечти. Моето желание, и аз това го казах при последния ми избор като председател на федерацията, че това ще бъде последния ми мандат и това беше моето желание да изкара последния мандат. Не се получи, но това не ме огорчава ни най-малко, ако това ви е въпроса. Напротив, просто сега действително съм по-освободена и това е желанието на моето семейство. Преди месеци така съм си говорила с тях и дори само преди един ден. И моята дъщеря и моя съпруг казват: Мария, крайно време е да помислиш за нов път, защото ти имаш и други задължения към семейството, което много те обича и което иска да бъдеш отдадено и на него. На общото събрание на Федерацията Гигова бе избрана за член на новия управителен съвет. Самата тя сподели, че не е имала намерение да се оттегля напълно от художествената гимнастика. Аз никога не съм казала, че ще се оттегля от художествената гимнастика. Напротив, още веднъж го казвам, че художествената гимнастика за мен това е моя живот. Защото може да се каже, че близо 45 години аз съм отдала за живота си на този спорт. Това за мен е моето голямо семейство. И аз съм горда от това, че толкова години съм запазила любовта си към този спорт. И толкова години имам обичата на хората. Това не стига. Ето, дори сега получих една книга от Златка Аврамова-Пърлева, която беше една от моите треньорки, която казва много мили думи за мен. След дълги години начало народната гимнастика, Гигова си позволи да даде ценен съвет на своя наследник на ръководния пост Илияна Раева. Първото нещо, което бих и дала, и вече дори много пъти съм говорила с нея, че трябва малко да уталожи емоциите, да бъде по-търпелива, да изслушва повече хората. Тя е млада, по-млада и мисля, че ще успее да го направи това, защото ще разбере, че един такъв пост налага действително търпение, налага такт, налага дипломатичност във всяко едно отношение, съобразяване с мнението на обществото. Мисля, че тя ще успее. Мисля, че нещата в нашия спорт не са лесни, защото да управляваш жени, изцяло. Да, трябва да имаш много търпение, както казах, много сили, съобразяване с много неща, да бъдеш понякога буфер между различни емоции и в крайна сметка да се стараеш да вземеш най-доброто решение. Винаги съм премислила нещата, анализирала съм ги, дай Боже Илияна по същия начин да постъпва и мисля, че ако постъпва така, тя ще успее. Много съм щастлива, но знам, че ме чакат тежки дни. Това бяха първите думи на Илияна Раева като председател на Българската федерация по художествена гимнастика. Златното момиче обеща да бъде безкомпромисна и обяви, че иска прозрачност, отговорност и контрол. Аз през цялото време водих една твърде позитивна кампания, доста различна от всички водени до сега. Запознах клубовете, исках, както казах и вътре, исках те от мене да чуят и да помислят дали аз съм човекът, който смятат, че е човекът, който ще работи в името на художествената гимнастика. Затова минах през клубовете, чух техните мнения, чух техните предложения, някои от тях, които сметнах, че са много полезни за развитието на художествената гимнастика, ги включих в моята стратегия. Искам прозрачност, отговорност, контрол, много ясни правила, регламенти.
Раева посочи за свой заместник трикратната световна шампионка Мария Петрова и заяви, че търси приемственост и иска да даде път на младите. За мен най-важното нещо е наистина обединението и впрягането на силите на всички доказали се, т.е. приемствеността, всички доказали се до момента, онези, които ще бъдат много полезни с опита си, и път на младите. Много бих искала, наистина, и това беше моят призив, да се даде път на младостта. Тези, които са доказали и са успели да бъдат до тях, да им помагат, и всички да мислиме за едно, за развитието на художествената гимнастика, защото наистина вярвам, че това е един спорт, който е гордостта на нацията, спорт, който много големи, изключително големи имена, не тук, в световен мащаб, са изграждали, и за мен е въпрос на дълги отговорност да продължиме този път единствено и само обединени. Искам приемственост и опитът заедно с младостта да вървят напред. Илияна Раева обеща много промени. В федерацията се открива нова длъжност – генерален менеджер с професионално образование. Очаквайте много промени. Нова длъжност искам да има в федерацията. Това е генерален менеджер, който ще има изключително обширни функции и ще бъде двигателя на Българска федерация по художествена гимнастика. Това ще е професионалист, който няма да е от нашите среди, от средите на художествената гимнастика. С много ясна задача. Другото, което е много важно за мен, е новата визия, комуникацията между нас, отношенията между нас и новия стил на работа в администрацията на художествената гимнастика. Искам хората, които идват от провинцията, да не се чувстват виновни, че са отишли до Българска федерация по художествена гимнастика. Ще бъда безкомпромисна към екипа си и моята администрация. Ще угаждам единствено на Българската художествена гимнастика, закани се Раева. Няма да съм председател, който ще угажда на всички, за да има голяма подкрепа. Ще се опитам да угода на художествената гимнастика. Това е единствено на бъдещето на художествената гимнастика. И там, където имам отпора, а вярвам, че съм взела правилното решение, ще воювам до край за моето решение, ако смятам, че то е правилно. Никой не може да ми отнеме да бъда в залата толкова, колкото искам, без да бъда треньор, разбира се. На първо време ще бъда много време зад бюро, което не значи, че през седмица няма да бъда при момичетата и треньорите, но вярвайте ми, че предстои една много тежка работа, административна. Синхрон и начало на работата на комисиите. Изобщо ще бъде много тежко, но съм оптимист. Оптимист съм. Има воля, има желание. Най-важно е, че хората наистина имат някаква огромна надежда в мое лице. И всичко, което зависи от мене и което е по силите ми, ще направя да не ги разочаровам. В новата управа на художествената гимнастика влезе легендарната треньорка Нешка Робева. Като човек сам не достигне до някакво заключение, той не е в състояние да слуша. И сега, когато разговаряхме, нали, с Илияна, аз казах, че да, аз ще се кандидатирам за управителен съвет, защото замисли, че мога да й бъда в помощ. Мога да давам полезни съвети все още. Робева сподели, че е научила своите уроци в годините, в които странеше от спорта. Аз много уроци научих, но искам да ви кажа, че това се дължи на възрастта и опита. Първо, вече нямам енергия за хабени и затова си я пазя. Нали? Второто, което е, разбрах, че по-добре е да има сговор, по-добре да има разговори. След това да се даде на младите възможност да си чупнат главите в стената и когато сами стигнат до някакви заключения, тогава да застанем до тях. Както виждате, тези години не съм се намесвала. Нешка Робева обяви готовността си да работи с новия президент Илияна Раева и заяви, че ще помага с каквото може. Пак не смятам да се намесвам. Аз просто, ако бъда търсена за помощ, всичко, което съм натрупала като знание, с радост би го раздала. За едно нещо винаги ще говоря и ще настоявам. То е на всяко дете, на всеки спортист, който иска да влезе в големия спорт, да не му бъде отнемано правото. И другото, което е нещо, което винаги съм абсолютно съм отстоявала, това са ясни правила
и изключително конкуренция вътре в страната, за да нямаме изненади отвън. Госпожа Гигова си позволи да посъветва Иляна да бъде малко по-сдържана в емоциите. Вие винаги сте много уравновесена и така хладнокръвна. Ще успеете ли вие да й повлияете в тази насока? Абсолютно. Ако живее до към 90 години, тя стане на моята възраст, ще бъде уравновесена. Нали? Вижте, аз съм за едно. Няма къща без комин и няма комин без пушек. Но нашите спорове, нашите разправи и всичко това не трябва да се изнася в публичното пространство. Или ако ще се изнася в публичното пространство, да бъде само в крайен случай, когато е необходима помощ от страна на обществеността, не сензация.